О, да, много вкусни бедра от вълк. Ми харесват. Ще те обръсна само за 5 лева. Вчера те видях с Марийка. Копеле, мъжи се ми мръсна. Къде отиде то барман, бе? Седни лапни! О, да, и да ми видиш на игра каква сирене. О, Спасе, имало съм много орги, не чак толкова много ден, но днешната беше направо топа. Какво ме гледаш като циклоп в кафе? О, просто си мисля за първия път, когато ти го мушнах. Беше също толкова важно, колкото днес. Стига де! До вечера да го повторим? Нещо против и те да се включат. О, не, Гераси няма да е съгласен. Но аз нямам нищо против. Знаеш ли, мисля си да нарисувам една голяма картина на най-красивата жена, която някога съм чукал, и знаеш ли коя е тя, скъпа моя? Майка ти. Почти позна. Герасим? Герасим? Нема Путко, иска друго да каже. Путка си ти, скъпаняк. Също ме разбираш, аз просто видях Ей, този... Спасчо, какво става, бе, братле? Чакай да си поръчам някое питие. Спасе. Герасиме! Едно уиски ще удара. Бегай, копел, искам да ебата! Спасчо, братле, да знаеш, че се вижда и с други. Знам, бе! Нали ти е плющя? Верно, да. Чакай малко, маняк. Абе, копеле, само не ми кажи, че си свършил в нея, мъжник. Изцедих се. Моля? Донесъл съм ти изненада. Ква? Виж ми под мъдята. Има само кабели косми. Да му еба майката, оподената яйцеклетка избега. Какво му има на тоя? Николинки, моля те да ме разбереш. Герасим май стана педофил! Спасе! Как се им миглите? На 3, 1, 2. Яйцеклетка. Мъде! Преврат! Пасете си по-отделно! Яйцеклетка ще ни избие всичките! Държат си! Спасе, къде си? Айде!